Уважаеми господин председател, уважаема госпожо Кунева, уважаеми колеги! За пореден път внасяте проект за антикорупционен закон. Той генерира много очаквания и много надежда. Европейската комисия очаква българските политици и България да дадат адекватен отговор на констатациите за корупция у нас. Бизнесът очаква по-добра среда и намаляване на корупционното бреме. Държавата очаква ефективни антикорупционни механизми и правила. Най-големи очаквания обаче, госпожо Кунева, има българския народ. Да се сложи край на политическия и административен рекет, на грабежа на публични средства при обществени поръчки, на купуването на гласове и на власт. Всичко това обаче ще останат само едни очаквания, защото вашия закон е спорен както политически, така и професионално. Но като слушах изказванията в залата, искам да ви успокоя. Този закон ще мине. Ще мине, защото това е цената да спасите управлението. Това е цената да спасите коалицията. Извинете, но ние от БСП нямаме никакви намерения да плащаме вашите сметки. Всъщност, даже и свикнахме. Когато ГЕРБ и управляващите не знаят какво да правят, просто пишат нов закон. А когато не искат да решат проблема, създават нов орган. Вие, госпожо Кунева, сте компилирали 3 сравнително нови закона, които предполагам някога през годините сте подкрепили, да не кажа даже, че сте ги защитавали и в Брюксел. Закони, за които дори нямаме експертиза дали са сработили. Вместо това обединяваме механично. Обединяваме БОРКОР, конфликта на интереси, Комисията за конфискация на придобито имущество и част от Сметната палата. И правим едно бюро. Голямо бюро, като българското ФБР. На всички обаче юристи и запознати по темата става ясно, че в новият закон 85% от текстовете се повтарят, защото вече съществуват в българското законодателство. Новото естествено е детекторът на лъжата, с който ще проверявате служителите. Меко казано, унизително. Всъщност, вие дали бихте го пробвали първо със себе си? Аз разбирам, при създаването на такива органи всичко започва с много добри намерения. Този орган трябва да бъде независим, но на практика го избират политици. Да нямат управляващите превес. Но в нашата действителност всички знаем, че това е абсурдно да се постигне. Позволете ми да ви припомня един много известен тефтер. Тефтера Златанов. Всъщност, надявам се господин Зеленогорски, който ще се изказва след мен, да ви припомни този тефтер. Тази комисия беше използвана, уважаеми колеги, и вие всички знаете, като политическа бухалка. Цитирам от тефтера. Да се удари, да се смачка, да се изчака, да се оправи. Все изрази характерни за този стил на управление. Какви са гаранциите, че новото бюро или новата комисия, това няма да се повтори? Да ви кажа честно, като чета закона, никакви. С новия закон дори стигате и по-далеч. Връщаме времето на Вишински. Така ли беше? Анонимка и виновен до доказване на противното. Честно да ви кажа, ум не ми побира как съчетавате в себе си тази нежна европейска душа, която носите с сталинските методи и похвати, които предлагате. Да ви припомня, тук от тази трибуна, под рубриката «Борба с корупция», ставахме свидетели на репресия срещу български политици, на произнасяне на присъди срещу българските лекари. Уважаема госпожо Кунева, до болка ни е ясно, че корупцията се вихри там, където хората живеят бедно. Където има дълбоки социални неравенства. Има много бедни и много богати. Корупцията може да бъде ограничена съществено, само ако обществото стане по-богато и по-справедливо.
Ето за това не ви вярвам. Защото това правителство не е предложило нито една мярка това общество, тези хора да живеят по-добре. С този закон показвате, че не се стремите да борите корупцията, а искате просто отново само да се харесаме на Брюксел. Да ви успокоя, старата любов раздане хваща. Да ви кажа честно, 89-та година съм бил на 18 години. Даже Методи Андреев ме е амнистирал. В смисъл, не попадам в неговите списъци и надежди. Оттам нататък, уважаеми колега, живота се е развил така, че аз съм един продукт на прехода, на това, което вие сте създали. Вие демократите, защото вие управлявахте по-голяма част от тези години. И аз не се срамувам от това, което съм. Мъчно ми е просто, защо искате да си правите реклама на мой гръб. Благодаря.